Здравейте, приятели! Аз съм Дани и днес ще играем Майнкрафт. Спомняте си, че в последната поредица, за съжаление, умрях. Затова сега ще правим нова поредица. Надявам се да сложите лайк на видеото, да се абонирате за канала, който има 10 абонатора, ми стига един. Канала вече скоро ще е на 2 седмици, а сега да започваме. И приятно гледане. Доста добър спаун. Сега като си направям дървени тулове, искам да ви покажа скила ми. Ние сигурно сте го видяли в началото, обаче изглежда малко странно. Надявам се в тази поредица да стигнем по-надалече. Защото ръна беше 9. Така че трябва да сме по-внимателни. Иначе може да умрем, както в последния епизод. Последната поредица на Майнкрафт. Това беше един от най-гадните епизоди, а това всъщност беше третият ми видеоклип в Майнкрафт на канала ми. Аз се бутнах. И имаме едно парче месо. Така, а сега прасе. Просто не ми се занимава да ги... Ще направя една брадва, защото не ми се занимава. А сега ще сме с дървени тулове, а после ще направим камени. Но за сега... Аре бе, прасе. Ще трябва да направя така и така, да ги засада, да има нещо. Да има природа. Причуби се крава. Аз видях на там равно поле. Там. Затова може би ще хода на там. И там това може да е добър знак. Добре, че не е на равиния, че рана е... дет. Сега не знам какъв късмет ще имам и колко лесно ще намеря каквото и да е. Ачигна и сега ще взема друга чигна. Аз няма да взема, обаче ще ми трябва. Така. Две прасета. Здравейте. Аз съм тук да... Така. О! Какво идва там? Само на мен ми се привижда. Окей. После ще вземем ерна. Сега трябва 3 каблстони. Също 16. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Сега би трябва да имаме 16 каблстони. Да. Значи... Каменна кирка. Ехо. Не ми дава да... What? Ето вече ми дава. Така, каменна кирка. Каменен меч. И каменна брадва. Взимам си... Не. Добре, ще написах 7 в чата. Имам
вече каменни инструменти. Нека сега се подредим и... What? Защо си... Значи, трябва ми крафтинг тейбъл. И да си направим печка. Съвсем забравим. И сега... Какво ми се случва с екрана? Нещо ми се случва с екрана. Нещо ми се случва с екрана. What? Така, нещо... Добре, екрана ми е окей. Значи... Така. Не в инвентара, а махам ги от инвентара. И сега. Така. Тук ще ми е красник тейбъла. Храна и вълна. После тук сме пръчки и дърво. Къде дори хвърлих тези инструменти? Аз ги хвърлих. Така. Както си спомняте, преди малко имаше айрон. И имаше това само две кол. А нека да ходим за айрон. Щях да ви показвам скина ми. Това не е скин. Изглежда супер гнусно, знам. Но просто реших да си направя такъв скин. Нямаш на идея защо. Какво се случва с мен? Така, значи айрон е чак горе. Играта ме кара, да, значи има много айрон, ама играта ми казва, трябва да си скачиш чак догоре. Аз да го направя. Само на мен ли ми се предвижда? Искам да се гледам аватар отстрани. Само на мен ли ми се предвижда това? Това е много добре. Айрон! Ого, това е цял джакпот. Чупа тунел за целия айрон, който тук ще има. Че е доста, както гледам. Какво се случва? Това просто е един айрон ор. Принципно той би трябвало да е по-рядък, а тук го имам 500 от тях. А сега малко ще поправя стената. Нищо не се е случило. Искам да го поправя, да се поправя стената. И вече изглежда поправено. Така, значи... Ти отиваш тук и сега чакаме да се изпече. А през това време може би някак си да хода при онзи айрон, което ще е по-трудната част. Защото този айрон няма как да се вземе. Няма си не идея как. Как го вземе? Дай работи. Тук моля да видя дали има още айрон. Значи... Не виждам нищо. Що те бия с ръка? Кокошка. И тя ми даде глад. Перфект. Не се оказва да се махаш. Върни се обратно. Почи се там. Окей, аз просто проверявах. Много около нещо. Не ми се... Така, моля видя нещо. Случайно. Да, видях. Нямам меч. Само да ви кажа, приятели, че игра на Bedrock Edition, така че... Да, аз ви казах последната поредица.
Проблема е, че овцата се е респауна. Или пък не се. О, тук бе. Ти си ме спасител. Така, а имам ли 3 дъски? Не, имам 2. О, не, за трябва да съм чак до долу, за да взема едно дърво. Няма ли тук случайно дърво? Ако няма, не знам. Бомба! Давай, взема дърво. Вземам дърво и се връщам горе, умитам се. Давай. Тичай, сега ще се спавя единица. Горе, умитаме се. Това ли беше, което ни трябваше? Това ни трябва. Така. Качваме се. О, не, ще стане вечер. Скачвай. Така. Давай. Правиш перфектно. Аз правя перфектно, да. Това е много бавно. Виждам някаква карава, където... Скачихме се. Крафтинг тейбъл. Бързо. Сега правя легло. Все сме. Добре, приятели, оцеляхме първата вечер. Трябваше да тичам. Докъде? Това беше малко страшно. Имаме 10 айрон готови. Общо взето. Нека начин нещо си крафтим с... Ще си крафтим с останалите пръчки още малко пръчки. Не, с останалите да си още малко пръчки. Значи, айрон инструменти. Меч и брадва. После щит. Къде са ми туловете? И сега на брадва и имам 2 желязо. Значи ще мога да хода. Значи първо тези предмети ще ги пусна по парзалката. What? Какво би се случва? Що така се върта екрана? What? И заменяме с Iron инструментите. Тук ще ми е леглото. Не. Тук ще ми е леглото, тук ми е крафтинг тейбъл, тук ми е печката. А тук ми е храната. What? Още нещо. Мисля, че сме готови за сега. И сега вече можем да си вземем емералда. Имаме емералд! Сега ще ме питате, сигурно, защо пък чупа този кабелство, нали го поправи? Ще ми трябва, за да стигна оня другия айрон. Аз съвсем забравих, че там има друг айрон, който не мога да го взема без блокчета. А чупа кабелство, защото просто е кабелство. Чух зомби много. What? Къде пък може да има зомби? Тук. Нямам си на идея. Откъде се чу това? Не знам. Нека малко да ядеме. What? Защо така се върта? Аз не съм правил такива настройки. Така. Къде е този айрон? Трябва да мина тук. Това е опасно. Колко дълга тази пътека. Ако трябва да минем. Имам 2 блокчета постанали. И сега тук вече мога да копая. Ето го айрона! Ако падна от тук съм дет. Така. Събрахме този айрон, събрахме покрива, събрах от тази страна. И така. Мисля, че стигнахме след толкова много използване кабелство за нищо.
Не е за нищо. Извинявам се. За доста голямо нещо е. Между другото, може би ще имаме Iron Set. Има стрела, оставена на нищо, в нищото. По средата на нищо, бе. И тук има кол. Има ли Iron? Не. Ами, майче, не, аз не видях. Защо кравите са толкова досадни? Те са навсякъде. Кравите тероризират света. Така. Ще има толкова неща в инвентара? Идвай за вечеря, веднага. Ще има толкова неща в инвентара? Сега. Това, което чухте, извинявам се. Просто тук нищо. Няма значение. Не обръщайте внимание на нищо особено. Просто чуват някакви звуци. Ехе! Какво намерихте? Цяла мина? Кто? Аха! Кой се опитваме трапне? Уни! Моджен са уни! Значи слага така кол и хората си мислят, това е кол и после изведнъж граво и пада на главата и... Много ми харесват тези Моджен. Направо са фантастични. И си набих думиче. Фантастично още вече. И сега печка. 7 желязо, 17 кол. Не знам. What? Аз съм направил буквата. Това е забавно. Така, значи с 7 желязо ще направя... Панталоните ми искат 8, но мога да си ги крафна. Ще крафна... шапка и... Не, шапка, каска и... Още желязо. Още желязо. Трябват ми доста желязо. О май. Намирам още желязо. Буквално на повърхността, което е малко защото все едно играта ни подготвя за нещо. Че ни казва, ето ти ресурси за нещо си там, може да се случи. То е ясно, че ще се случи, ние ще бием с Ендър Дракон, ако стигнем до там. Така слагаме още желязо и още 2 кола. Сега трябва да шахме се съберат, да се изпекат. А докато това се случва, докато се пече айрона... Аз виждам още! Какво се случва? Този епизод много се развихме. Значи в предишната поредица, където умрях, в първи епизод имах каменни инструменти. Аз съм full iron почти. Защото намерих някакъв баян, където буквално има страшно много айрон на повърхността. Това може би най-OP баяна. За съжаление няма диаманти. Това ако имаше, щеше да е най-лесно в геймплей. А тук има мина, където ще ходим, може би в следващия епизод. Значи играта се опитваме трапни. Сега хода напред, каква дупка, да пада и да се разбира. Значи играта ме готви, в същото време ме троли. Не разбирам логиката. Моджен са Big Brain. Се чакаме. Пак да се още време да се изпече. Така. Тук е тая линия малко така. Трябва да ям, че съм гладен. Приятели, ако това видео стигне 5 лайка, ще снимам епизод 2 на Майнкрафт. За сега знаете, че канала ми има 9 абоната и се моля да стигнем 10 скоро. И
What? Защо се прибирам айрон? Аз дори да го кликам. Добре, явно трябва да чакам да се изпече айрона. Сега. Защо толкова тъмно? Там има ли нещо? Я да ходя. И ако нямаше абсолютно нищо, значи чао. Така ще го оставя. Пешката си пече. Всичко е перфектно. Може би даже ще си направим full iron. Значи за full iron ми трябва 8 за... Не, всъщност ми трябва 8 за chestplate, 7 за leggings, 4 за обувки и така. Значи 24 iron, ако не го сметам правилно. А ние нямаме толкова. Така че ще направим всичко без обувки. Така, ето, казах chestplate. What? Не ми дава! Явно трябва да направя така. Така, сега ще правим един chestplate. Защото време ще правим leggings. Не! Ще направим обувки. Защото ще ни оставя едно желязо. Имам ли някакви дъски в мен? Не. Няма шанс как да имам дъски в мен. Сега си взимаме крафтинг тейбъла, взимаме си печката. О, what? Давай. Ще хода пак при това дърво. После ще се върна. Давай. Но вече не ме е толкова страх. Но всъщност не е страх. Така. И сега се правиме. Така. Ехо. Така. И сега би трябвало да мога да си направя шилд. Къде е шилда ми? Ето го, шилд. И вече имаме гир, приятели. Вече сме гирнати, имаме айрон неща и сега ще слягаме да спим. Сега си лягаме. Приятели, благодаря, че бяхте в този поредица. За съжаление в първата умряхме, но сега се справим идеално. Почти имаме full iron gear и да, благодаря, че бяхте с мен в това видео. Надявам се да стигнем 5 лайка и ще качвам втория епизод. Моля се да сложите един лайк, да се абонирате за канала. Това беше от мене. Чао! Казах чао. Дани, с този скин никой няма да те хареса. Аре бе, брат! Това ще го изрежа обаче. Аре бе! Какво се случва, бе?